са почнали от чудесното зимно време, сте чили и тази сутрин да се поклоним на нашия Господ. Нека да се изправим и да чуем част от Божието Слово. Господи, научи ме пътя на Твоите повеления и аз ще го пазя до край. Вразуми ме и ще държа закона Ти. Да, ще го пазя от все сърце. Насочи ме в пътя на Твоите заповеди, защото в него се наслаждавам. Преклони сърцето ми към Твоите изявления, а не към страхолюбие. Отвърни очите ми да не гледат суета и съживи ме в пътищата си. Потвърди словото си за слугата си, който благоговее пред Тебе. Отвърни от мене укора, от който се боя, защото Твоите заповеди са добри. Ето, когнея за Твоите правила, съживи ме чрез правдата си. Нека сведем Бога за молитва. Владико святи, и тази сутрин, Господи, ние сме дошли в Твоя храм, да се поклониме, Господи. Защото, Господи, при кого да отидем други? Света ни предлага коварство, отвара постус, сребролюбие. А Твоите думи са думи на вечен живот и това много добре го знаем, Господи. Но ни ги давай, Господи, с тях да се омайваме и преспиваме, а винаги ги дъбдиме, когато ги слушаме. И винаги, Господи, да сме като тънка струна и Твоето Слово да не ожида. И винаги, когато го слушаме, Господи, го слушаме внимателно, с покорство. И тази сутрин, Господи, искаме да слушаме Твоето Слово с покорство. И тази сутрин, Господи, искаме да Ти отдадем хвала. Дай ни, Господи, дух на поклонение. И нека Твоя дух и Твоя мир, Господи, да бъде сред всички нас. Молим Те, заради Исуса. Нека да започнем със словословието. Може да се чувствате спокойни, останете прави, за да изпеем химна, на който всяка сутрин пеем. Силна любов към музиката и използва всяка възможност
да се ограмотява. В началото бил банков чиновник, но също и активно пише музика. През 1827 година той става президент и директор на Хенделовото и Хайненовото общество в Бостън. Месен е посещавал няколко известни музикални училища в Европа, където изучавал техните методи и взел най-доброто от тях, за да ги приложи по-късно в Америка. Когато се връща, той основава Бостънската музикална академия. Като композитор на сериозна и трайна църковна музика, доктор Мейсън е бил един от най-успешните автори на Америка. С това се спечели името на реформатора на църковната музика. Издал е и много музикални сборници. От неговия брак с Абигейл, той има 4 сина, двама от които основават известна фабрика за органи Мейсън и Хамлин. С тази марка Хармониум се свирени много от нашите църкви повече от 100 години. Може да посетите след богослужението музея на църквата, където да на живо да се запознаете с един такъв орган на тази марка. Днес ще изпеем 4 от песните на този автор, но няма да изпеем може би една най-познатата от всички вас. При Тебе, Боже мой, по-близо да съм. Сега ще издигнем глас по слава на Бога с други две негови също известни песни. Оживотворни Дух Святи и Господ ни сравнява с видимина. Може да ги ще бъдат прожитили също така и нека. Yeah.
песен номер 511. Господ ни сравнява с виделина, Той ни е поставил като свещ в нощта. Срещнал с Тебе, без да е изпитал дълбочината
на тази велика любов и да не се покори на Твоето Слово. Молим Те отново да преживеем Твоята смърт на кръста заради нас. Да бъдем задълбочени в изпитване себе си, как стоим във вярата. Благодарим Ти за това, че имаме поводи за хваление, за благодарност, за свидетелства, за това, че Ти си бил Господ на всеки един от нас в живота ни, като си ни избавил от ужасни ситуации, неща, които не сме подозирали, като си бил Бог изцелител на телата ни. Благодарим Ти за това, че имаме Твоето свидетелство в сърцето си и Ти молим за братя, които не са между нас поради здравословни проблеми. Нашият брат Йордан Миланов, пастир Христо Куличев, другият брат Иван, който в момента се подготвя за операция, и други, които са немощни, като сестра Мария Сарафова. Молим Те да благослови всички тях и да ги подкрепиш там, където се намират. Молим Те, Господи, и за нашите семейства, за домовете ни, за децата ни, за младежите, за техните приятели, за връзките, които създават, за тяхното свидетелство в този свят, защото са опитали Словото на истината и знаят, че няма по-добро нещо в този свят. Молим Те, Спасителю, да осияеш лицето си над всички, които имат трудности, които ги представят пред Тебе, както в молитвените събрания, така и в библейските групи през седмицата. Молим Те, тези букет от нужди да бъдат издигнати пред Тебе и да бъдат приети. Господи, да отговори според Твоето богатство в слава за наше добро и за Твоя прослава. Но молим Те и нашите хваления да бъдат издигнати като един букет пред Тебе. И очакваме Ти да се намесиш във всеки един аспект в нашия живот. Молим Те и за Твоя народ, за това да Ти познае в степента, която Ти очакваш от всеки един народ под небето. Благодарим Ти за тази дълга християнска история, но Те молим всеки един съвременен българин да приеме истината в Исус Христос, такава каквато Ти си изявил в Твоето Слово, а не според наложени традиции, много от които са езически. Молим Те да благословиш този народ и управлението на този народ, както и мирът в Израел и по целия свят. Нямаме причина за оптимизъм, когато наблюдаваме какво се случва. Но вярваме, че времето, в което си ни поставил да се родим и да живеем, и мястото е определено от Тебе с една единичка цел. Да бъдем Твои свидетели и да изпълниш волята си. Няма да престанем да се застъпваме и да се молим за нашия народ и за всичко това, което ни постигна, защото сме част от Него. И Господи, ние сега издигаме глас в една обща молитва с думите, които ни можем да казваме. Отче наш, моля се за небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, хай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. Не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твое царство и силата, и славата в веки. Амин. Следващата песен, която ще пеем, е номер 278. И историята на тази песен е следната. Тя се казва «Моята вяра е в Тебе, о Христе». Текстът е на Рей Палмър. Палмър е служил 19 години като пастор на Конгрешанската църква в Бостън.
Той обичал да пише поеми и стихотворения. Един ден той се срещнал с Лоял Мейсън, който го попитал дали скоро е написал нещо, което да му послужи като вдъхновение за нова песен. Палмър извадил от джоба си бележник с текста на току-що написано стихотворение. Моята вяра в Тебе, о Христе, и го подал на Мейсън. Същата вечер той го съчинил по него по този текст мелодия, която по-късно става един от най-известните и обичани химни християнски по света. Аз надрасках нещо, което в този момент чувствах, казва Палмър. С малко усилие в тези строфи аз предадох нежни чувства и завърших последния ред със сълзи. По времето на тази песен децата могат да напуснат салона за разглеждане на неделни уроки. Ето вече го направих. Нека да с отворени сърца да изпеем. Моята вяра е в Тебе, о Христе. Библиите, които имате.
Второзаконие означава втори закон. Това обаче не означава, че книгата е едно повторение на закона, така както беше даден в втората част на Изход и книгата Левит. Второзаконие е една друга илюстрация на закона на повторението. Божието винаги намира начин да каже нещо в най-общи контури и след това да се върне и да наблегне на определена част от него. Темата на второзаконие може да ви учуди. Главната тема е обичай и си покорявай. И затова е заглавието на днешното слово такова. Обичай и си покорявай. И сигурно, в първи момент, ако скоро не сте разгръщани книгата от Второзаконие, ще бъдете изненадани, че толкова назад в историята, в Библията, думата любов е основна. 22 пъти се среща в книгата Второзаконие. Господ Исус каза, ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. Когато каза това, той не изрече нещо ново, защото Стария Завет учи за Божията любов. Второзаконие учи, че покорството е човешкият отклик на Божията любов. Да, там не се намира благовестието или Евангелието, но основните принципи на благовестието лежат в книгата. И тази книга беше дадена за новото поколение, което не познаваше опитностите от Синай. Това ново поколение беше пристигнало в източния бряг на реката Йордан и оставаше само един месец, за да влезе в обещаната земя. Мусей нямаше да може да влезе, само можеше да погледне към тази територия. По-възрастните, които излязаха от Египет, бяха мъртви и техните кости се белееха в пустинята поради тяхното неверие и непокорство. Те бяха нарушили Божия закон, бяха пристъпили поръчението, не бяха повярвали в Бога. Това е един греховен пропуск. И затова загинаха преждевременно. Новото поколение, сега пораснало, достигнало в зрялост, се нуждаеше от разяснение на закона в светлината на тези преживени 38 години в пустинята. Бяха възникнали нови проблеми, типични проблеми за по-младото поколение. И тези някои от нещата не бяха залегнали в книгата Изход или Левит. Затова подходът на Моисей в тази книга е по-различен. Той не се занимава с святостта, Божията святост, в която е основна тема на книгата Левит, а говори за любов и покорство. Любов и покорство към Бога, това е една неразривна връзка. Най-яркият текст, който разкрива тази неразривна връзка, е именно това, което прочетохме, 4 и 5 стихове. Да възлюбиш Господа, твой Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа, всичката си сила. И продължава до 7 стих. Тези думи, които ти заповядвам днес, нека бъдат сърцето ти. И на тях да учиш прилежно децата си и за тях да говориш, когато седиш в дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш и когато ставаш. И има един основен въпрос, който няма начин някой от нас да не си зададе. И трябва да дадем отговор. Как може любовта към Господа да бъде заповед? Любовта по принцип не е ли нещо спонтанно? Нещо, което така чувстваш, други чувства, привличане, харесване. Как може любовта към Господа да бъде заповед? Трябва да кажем, че това е заповед към Божия народ, към тези, към които Господ показа милост и изведе от робството чрез чудеса и изкупителна жертва. Затова за любов, заповед за любов изглежда на пръв поглед странно съчетание, но тя може да се приложи към тези, които вече са изпитали и приели неговата изкупителна жертва. И това, което се повелява тук, е задача за целият живот на вяра на един. Това е процесът на освещение, уподобяване с Христос. Да разлюбиш Господа с цялото сърце, цялата си душа, всичката си сила и ако добавим и с целия си ум, както е в едно от Евангелията, това е цялата
личност на човека. Всички сфери на нашата сложна същност се обхванат. Пълно посвещение на любовта към Господа и една постоянна задача като Божие деца. Но решението го взимаме сега. Решението го взимаме сега. Казваме за някой той или тя станови в вярата, но те са пълни с любов. Те са изпълнени, те имат първата любов, така да се каже. А какво е нивото на нашата любов, които отдавна сме повярвали? Добре, да обичаме Господа, това изглежда разбираемо и приемливо. Но най-големият ни проблем е покорството. Покорството дори изглежда плашещо. Ние не обичаме да се покоряваме на никого, искаме да сме независими, искаме да си вършим своите си неща, искаме да се чувстваме свободни. Но ние не говорим тази сутрин за покорство от типа тъй гарно, слушам и изпълнявам. Ние не вярваме в такива правила, типични за военните. Това е призив да живее в хармония с Бога на едно по-високо ниво. Нивото е едно съветно взаимоотношение. Ние с вас можем да изразиме своята любов към Бога чрез своето покорство. И отново ще повторя това, което Господ Исус каза. Ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. Ако имате любов към мене, ще ли бъдете покорни? Йоан 14, 15 стих. И това е тестът за всеки един от нас, за някой горчив. Ако го обичаме, ще спазваме заповедите. И както един автор казва, спасението е любовна история. Защо е любовна история? Защото ние обичаме Него, ние любим Него, защото първо Той възлюби нас. Нашето покорство изразява любовта ни към Него. Ние отразяваме, ние реагираме, ние откликваме на Неговата любов. Обичай и си покорявай. Може да бъде поставено и като взаимоотношение, като заглавие на взаимоотношенията между съпруг и съпруга в едно семейство. Апостол Павел в Ефесяни 5 глава, от 21 до 33 стихове, това послание говори много за това взаимно покорство и взаимна обич. Мъжът и жената да се обичат на други, но и да се покоряват един на друг, като на Господа и един на друг. И казва, че това е тайна. И тази тайна сме призовани да я преоткриваме, както в църквата, така и в семействата си. Но да се върнем на нашия текст, в който Бог чрез Моисей заповяда на народа да учат своите деца на любов към Бога от поколение на поколение, както и в 7 стих. И си мисля, че това е една от най-пренебрегнатите области в нашата страна, в съвременните семейства. Говорим за провала на образователната система. Затова, че училищата вече не могат да възпитават. Но не е ли същото и в семействата, или дори и в църквата? Истинският проблем е най-вече в дома, когато децата трябва да получат основни истини, където корените на вярата се задълбочават. Това е проблем на много християнски семейства, дори тъй като някои вярващи родители не учат прилежно децата си на словото, не говорят за тях, когато седят дома си, когато ходят по пътя, когато лягат и когато стават. Следствието е постепенно отделяне на децата на това ново поколение, което беше преди да влезе в обещаната земя, но новото поколение в църквата е също. Лесна плячка в света. Именно словото трябва да се разлежи като заповед за неминуемо изпълнение от всеки родител християнин. И някой ще ти каже, какво ново тогава има в любовта от Новия Завет, която ни се разкрива в Новия Завет, след като любовта идва още от Стария Завет? От книгата на Закона. Разликата е, че в Новия Завет Божията любов беше изявена в човешката история чрез въплъщението и смъртта на Исус Христос. Но Бог препоръчва своята към нас любов в това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Римляни 5:8. Той умря за нас.
И както виждаме, едно нещо е да изявиш любовта си, като изведеш народа от Египет, от едно робство. Друго нещо е да умреш за тях. Едно нещо е да кажеш нещо от върха на планината Синай и всички да треперят. Съвсем друго е да слезеш долу, да приемеш образ на слуга и да умреш на кръст за греховете. В това се стои любовта. Не, че ние сме възлюбили Бога, но че Той възлюби нас и брати сина си като умилостивение за греховете ни. Да, спасението е любовна история, при която ние откликваме на Божествената агапе любов. Господ Исус Христос обичаше да цитира тези думи в Второзаконие. Когато един законник, разговаряйки с него, искаше да го изпита, той каза: да, първата, най-голяма заповед, най-важна заповед е тази, да възлюбиш Господа, твой Бог, цялото си сърце, цялата си душа и всичката си сила. Матей 22 глава 34 стихове. На тази заповед се крепи целият закон и пророците. Колко е важно да обичаме Господа, но и колко е важно да му се покоряваме. И ако се стремим към това, ще знаем добре посланието на целия Стар Завет. Знае християни, които са повярвали от няколко години, които имат свидетелство за тази вяра, в която не е здраво сърцето им, но още не са минали някои стихове и дори книги от Стария Завет. Например, книгата Левит. Кой обича да я чете? На кого от нас е любима книга, книгата Левит? Но Господ Исус казва, добави към тази голяма заповед един стих от книгата Левит. Да възлюбиш и ближни като себе си. И стана продължение на първата заповед. Не може да съществува такова нещо като любов към Бога и омраза към ближни. Когато Савва преследваше християните, Господ посрещна, попита: Савле, Савле, защо ме гониш? Той се видява в чудо: как така? Защо ме гониш? И днес, може би, Господ трябва да попита някой от нас: защо го гоним? Господи, аз ти познавам, аз чета Твоето Слово всеки ден, аз ти се моля, аз ти обичам. Как така ми казваш, защо ме гониш? Тогава Господ ще отговори: защо критикуваш брат еди кой си или сестра еди кой си, така без милост? Защо се противиш силно на тези, които вършат моята воля? Как е станало така, че вместо помощник на служителя, ти си станал препятствие? Така че трябва да внимаваме, когато казваме, че го обичаме, пък показваме омраза към някои други вярващи. Възможно е да казваме, че го обичаме, докато прекарваме времето си в опити да разрушим някоя личност на служение. И така, ударението пада върху покорството. В света има две основни групи хора. Тези, които го обичат, които обичат Господи, тези, които го мразят. И отношението в сърцето на човек се изявява чрез неговото покорство или непокорство. Спомнете си в Стария Завет още един текст. Първа книга на Царете, 15 глава. Самуил порица Саул. Си изгарянията и жертвите угодни ли са така на Господа, както слушането на Господния глас? Ето, послушанието е по-приемливо от жертвата и покорността от пластината на овни. Това все още е вярно и днес. Всеки, който претендира да е християнин, без да изразява любовта си, да я показва, да бъде покорен на тази любов, попада под ударите на това, което казва древният пророк. Но ако изпитаме всичко, което сме извършили през миналата седмица, дали ще бъде доказателство, че обичаме Бога? Истинската любов е повече от думи и чувства. Любовта се разкрива именно от нашите действия. Наистина ли съм посветен на Бога? Йоан пише в първото си съборно послание, 2 глава, 15 стих,
не обичайте света, нито каквото е на света. Ако някой обича света, в него няма любов към Отца. В този контекст света не означава хората от света. В Йоанна 3:16 Господ казва, Бог толкова възлюби света, има предвид, толкова възлюби хората. Но в 1 Йоанна 2 глава 16 стих Йоанн не казва какво има предвид под света, да не обичаме света. Има предвид да не обичаме похотта на плътта, да не обичаме пожеланието на очите и да не обичаме тщеславието на живота. След това последно, тщеславието на живота е като че ли някакво кодирано за младия човек. Какво означава? По-просто да го кажем гордостта от притежанията. Когато някой притежава нещо и се хвали с това, гордостта от притежанията и стремиш към тези притежания. Най-общо да обичаш света означава да имаш и да се стремиш към ценностите на този свят, да живееш за това, което света живее. Затова въпросът към нас е към кои ценности съм посветен не на думи, а на практика и на дело. Бих искал сега да погледнем и в края на книгата Второзаконие към 30-та глава и там ще прочета няколко стиха 6, 11, 14, 16. Казва се, Господ твоят Бог ще обреже сърцето ти и сърцете на потомството ти, за да обичаш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, за да живееш. Понеже тази заповед, която днес ти давам, не е много трудно за тебе, нито е далеч. Но Словото е много близо до тебе, в устата ти и в сърцето ти, за да го изпълняваш. Като заповядам днес да обичаш Господа твой Бог, да ходиш неговите пътища и да пазиш заповедите му, наредбите му и законите му, за да живееш и да си умножаваш и да те благославя Господ. В голяма част от книгата се говори за подробно за непокорството, като бъдеща причина за наказание. И в 29-та глава се обобщават както последствията от покорството, така и непокорството. Именно благословените проклетията. Но в 30-та глава се говори за един така наречен палестински завет, който Бог прави с Израел. И това не е условен завет, няма никакви основи. Едно безусловно обещание за бъдеще благословение. И апостол Павел в Римляни 10-та глава цитира този текст и прави едно добро обяснение и приложение на един старозаветен пасаж. И този текст е изпълнен в Исус. Евреите имаха закона продължение на близо 1400 години и го познаваха на Исус. Но за тях беше някакъв ритуал. Той не им беше донесъл праведност. Христос дойде при тях по същия начин, както закона беше изпратен. И Той, Христос, не беше нещо далечно, беше сред тях. Исус живя, умря и възкръсна посред тях. И затова апостол Павел говори за правдата, това и говори за закон, който замества думичките закона с правдата от вяра. Правдата от вяра беше на разположение и тя се проповядвала и в Стария Завет. Законът свидетелстваше за правдата от вяра. Правдата в закона не беше довела до спасение, но правдата чрез вяра или от вяра го дава. И затова отново казваме днес. Любов и покорство към Бога е великата тема. И ако това беше толкова важно за децата на Израел, то колко по-важно е за нас в дните на благодата, когато знаем повече, когато ни даде толкова много светлина, но пък имаме и по-голяма отговорност. Това, за което се моля по-усърдно, а всичко останало, е да обичам и да се погрявам на Господа все повече и повече. Нека това бъде и вашата молитва. И тогава следва един актуален въпрос, който трябва да не пропуснем, да си го зададем. Защо невярващите стоят на разстояние от вярата, от църквата, от нас, християните? Или ако проявяваме тази божествена любов, тя ще бъде притегателна сила за другите. Защо? Другите не ни последват във вярата в същия темп, в който искаме това да се случва.
Сигурно има много други външни фактори, които пречат това да се случи. Примката, заблудите на Сатана, Сатана, който държи човека в своята власт, света със своя блясък, привлекателност и сигурно обществената настройка, която е обществото. Но дали по отношение на вярата, любовта и покорството, ние не сме лицемерни и затова хората стоят на дистанция от нас? Дали ни изглеждаме за тях като много странни хора? Сигурно сте виждали плакати на спортни събития, особено на международни големи игри. Йоанна 3:16, феновете я разпъват. Може би християни отишли на матч. Или Исус те обича. И аз си мисля, дали това е начинът да се представи благовестието? Дали тези, които дигат тези плакати, имат добра връзка с своите съседи? Дали проявява тази християнска любов на едно лично ниво? Дали хората, които ни наблюдават, не си мислят наистина, че сме странни, не си вадят заключение, че ако станеш християнин, трябва да бъдеш като тези странните, където разпъват плакати? Наистина е важно хората да бъдат засегнати с Божията любов, но Неговата любов не е нещо, което хората чувстват. В някои случаи проявяваме изобличение към тях, а не любов. Затова трябва да се запитаме, не нанасяме ли повече вреда, отколкото добро. Рекламата за Бога, можем да кажем свидетелството за Бога, рекламата за Бога работи само отвътре, навън. Той ни призовава да го обичаме и да обичаме другите лично, а не безлично, с табели или дори с постване във Фейсбук. Когато изявяваме Божията любов, лично и във взаимоотношенията си, тогава ума, сърцето и живота ни се преобразяват. Вътрешната вяра ще стане видима. Невидимата вяра става видима, защото виждаме разликата. Хората с Божията любов имат мир в сърцата, която придава една вътрешна увереност, която именно е привлекателната сила. С други думи, Бог иска да бъдем Негови посланици, а не продавачи на благовестие. Ако сме естествени, тогава аромата на Божията любов може да бъде подушена и да премине онзи тест на помирисването. Апостол Павел 2 Коринтияни 2 глава 14 си казва: благодаря на Бога, който винаги ни води в победително шествие в Христос и на всяко място изявява чрез нас благоуханието на познанието за Него. Защото пред Бога ние сме Христово благоухание за тези, които се спасяват и за онези, които погиват. И ето някои въпроси, които накрая да зададем на себе си. Какво или кое е първостепенното в моя живот? В твоя живот? Кое е първостепенното? Християнинът ще постави на първо място Бог, веднага след Него и семейството. Това е приоритетът, който Исус посочва като заповед. Любов към Бога и любов към другите. И ако като хора сме заобиколени от 7 милиарда същества на Земята, най-важното за нас, най-близкото за нас е семейството. То е нашето мисионерско поле. Първо мисионерско поле. След тях се нарежда обществото на библейски организираната църква и служението на Бога чрез нея. Вторият въпрос е, кое е най-важното в моя живот? Ако изпитаме времето, парите, контактите си, ще видим, че най-важните неща са малко размити. За Божия човек времето му ще бъде подредено около познаването на Бога и познаването и изпълнението на Божия спасителен план. И качеството на взаимоотношенията ще бъде доказателство за вярата и за любовта. Третият въпрос. Могат ли другите да почувстват твоята вяра? Когато подредим правилно Бог, семейство, църкви, когато следваме най-важните неща, тогава ще почувстваме разликата. Някои от конфликтите ще бъдат разрешени. Страхът ще се замени с мир. Отчаянието с надежда. Макар вярата да не е невидима, тя ще бъде почувствана. По
повече желание ще имаме да четем Библията и Божието Слово и молитвата. Хората извън нашия близък кръг ще почувстват любовта в сърцето ни и ще придобият желание да познаят Бога. И последният въпрос е, могат ли другите да видят твоята вяра? Не само да я почувстват, но да я видят. Когато любовта прелива в нашия живот, ние не можем да я задържим скрита. Вярата ще предприеме действие. Отваряйки ръцете си, ще помогнем на други. Ще се включим в някакво служение, според способностите, или в някакъв проект, който да отговаря на това, което Бог ни е дал. И тогава Той наистина ще бъде прославен. Апостол Павел ни напомня в Римляни 5 глава, че Божията любов е изляна в сърцата ни, чрез дадения нам Святи Дух. Исус ни казва, че ще бъде разпознати от света именно по тази любов. Това е практичната любов, не теоретичната. А любовта расте, когато се е подхранва. Расте, развива се, когато е практикуваме. Увеличава се, когато постоянстваме в нея. Намират се винаги хора, които мрънкат, че в църквата липсва любов. Тоест, те отиват в църквата, за да получат любов и възприемат любовта еднопосочно. Отвън към тях и никога обратно от тях навън. Но ако аз съм приел Божията невероятна любов, тя ще я напира отвътре да се изяви към другите. Великият проповедник на 19 век Дуайт Муди казва: любовта е единственото дърво, което може да произвежда плодове на тази прокълната от греха земя, които да са приемливи за Бога. Можем ли да почерпим малко повече от Неговата любов? Бог ни е дал любовта и това е едно от предаващите си качества. Любовта е първият и най-важен елемент от плода на Святия Дух в нас. Любовта е най-голямата, първата и най-важната старозаветна заповед, на която се крепи целият закон и пророците. Любовта е и нова заповед, защото вече имаме реализирането и в примера на Господ Исус Христос. И затова сме се събрали тази сутрин да я почетеме с нашето участие в Господната трапеза. И апостол Петър добавя нещо към тази любов, като казва: имайте такава усърдна любов, която покрива множество грехове. И текстът повече внушава грехове между вярващите. Но може да се каже също, че ако ние обичаме толкова усърдно Бога, то ние ще бъдем предпазени, покрити за греха, който лесно ни сплита. И това е вертикалната любов, която е към Бога или от Бога, и който ни пази от лични грехове. А хоризонталната, братската любов, ни пази от грехове на взаимоотношенията. Нека, скъпи приятели, да позволим Неговата вечна любов да ни обземе напълно, за да намразим всичко, което ни отделя от Неговата свята воля. Амин. Господи, помогни ми да Те обичам и да Ти се покорявам. Амин.
Всяка сутрин, неделя, тук на това място, 10 часа, неделната сутрешна служба и вечерната от 18 часа. Може да ги видите всички съобщения, изписани на екрана. Аз ще продължа със следващото съобщение, което е касае кафе книжарницата. Много от вас знаете, че тя е в ремонт. Работи се под пълна пара, буквално под пълна пара, облак от пара и в момента от изтръгване на бетона. Доста е прашно, но имам обещанието, че на всъщност ще бъде отворена на 27 януари. Вчера успях да видя, става доста хубава, но все още е доста прашно, така че не бе съветвам дори да имате желание да я посетите. Всичко е, особено долния етаж е в ремонт, а горния е покрит с найлон. Библиотеката ще отвори врати след богослужението, както и вестник Туренца може да си вземете. Съобщавам, че на членовете на Духовния съвет и на настоятелството утре от 18 часа, 6 вечерта, ще има общо събрание. Утре от 18 часа. И последното, което е всъщност най-важното, следващата седмица, събота, следващата събота, на 31 януари се пада. Последната събота на месеца от 9:30 общо годишно събрание на църква. Оле? Да, смирете. Нека да кажа още нещо. По задължение и по уста всички членове са длъжни да дойдат на това годишно събрание. Случвало се е да нямаме кворум 50% и да се саморазпуснем за следващия път. Обидно е. Обидно е към Бога и Божието дело и към останалите членове. Още повече аз насърчавам тези от вас, които не са членове, да дойдат. Да, чувал съм, че казват има разправи, прилича на събрание на някоя политическа партия, много е разгорещен. Чудесно. Значи имаме сърце към Божието. Аз се радвам, когато имаме диспут. И аз бих предпочел да дойдем на някоя чайна партия, да се побъбрим сладко-сладко и да се възпуснем. Но един път в годината, понеже сме конгрешанска църква и това е основния ни, основното и най-голямо събиране, на което се вземат кардиналните решения, конгреса, годишно събрание, най-важното събиране. И ако тогава не дойдеш, и нямаш, естествено винаги има уважителна причина, ако тогава не дойдеш, замисли се за членството си. В 31 януари, другата събота от 9:30. Ще завършим с песента Пей о Христе. Песен номер 323, песента, през която ще... Да, извинявайте. Не. Ние ще пеем за Пей о Христе, но това е повече от Христе. Песен номер 323, песента, по времето, когато ще мине дискусът за нуждите на църквата.